Да намалям ли? Къде са другите? О, на 500 км. Час. Я сама не знам, если что. Я сам на Fox Life. Нещо ми се струва, че се качим на мантинелата си малко. Я, що мислиш, че се удари? Затварят ми с очите. Наденах колачето и тъмън и отиде. О, иде, бе, идваме. А тук сме на това лече, че се ще завием на обрат. Но това сваля FPS. Не ме казвам. Някой случвало ли му се мишката да му откаже да се върти? В смисъл, буташ мишката, ама не реагира. Не. Ага, и сега. А, моята и батерията може да ми е слаба вече. Що? Направо, направо. Я стигнаваме прага. Ай, тука нещо. Тие две ходи. След фара го пропуснахме. Има сервис да спираме? Не. След сервиза на дяс. На 36%. Нищо, давай газ. Подминах го вече. 27 минути. Ужурих мантинелата. Так. Идах на червено. Ти си го оплачен направо. Още не. Да се върна назад. Добре, че върна. Само 7% я даря маркето. Супер. Още съм на 2-0 аз съм. Абе, не се хвалят. Не, не, не се хваля. Да. Не, сега ще дойде някой заболен с някой школа на среща и... Че аз така се хвала и после... Не ми пречи, само че на хайвей. На хайвея. Какво ми харесва? А те такова вече не... А му бара ръбестото.
Аз не съм си го купвал още това рано. Магнума... А иначе върви пак на годината. Но колко беше 460, кой е макс моя? Тя като присадена седи върху 6. На толкова ръба... Аз карам 90. Ти нали беше след мене? Аз съм вече след тебе. Чакай ми намаля бе. Но без това тук стана по-тясно. И по-опасно. За тебе. Като гледах къде завоя идат, добре, че угасава да отбие малко скоростта. А много ме малко дисплейчето на той, нищо не виждам копиш. Ами то и аз тъй го гледам. Стигна ли на? За 60 съм. Виждам, че и сега тук някой си излети от страни. Аз съм 102 км. Нещо ми се размазват това, табелите. Сходва ли дъжд? Мене къде слънце? Зависи колко ще го усилим да завалежи. Ако го пушиш до края... Моето е деца вика на 4 мм от ляво. Началото. Пуши до края, да вече няма спра да вали сега. Прицепкай. Пътя в ремонт, зелено свети. Резко. Колко километри може? 270. Добре, мен си 360. Не бе, аз не съм се настроил GPS. Нема демич. Нема. Добре, че не е на 3.
Тук има много дупки отстрани. Че има подрипа, а мен и не. Е, да, се съм. Идва насрещен. Идва един насрещ. И след него още. И тук става. Ще чек. Върни се малко. Ето беше половината излезнал. Малко. Търчеш. Направо ще работни са бронята. Стой. Тук май завива, бе. Надясно. Ще моля да взема завоил? Не. А, дали. Успех, успех. Мале, кой беше този? Не бе каза този път. Нещо подрипва предни. Тамън спрех. Че ще продължим направо. Ще открием това. Е там бе, тук е насам. Да, да. Ей, защото ми е сил за това. Айде, да нема минаваме напреко през кръговото. Абе, чекай, виж. Ха, фана ли та червеното, а? Ой, ти минаш на червено, бе. Имаше място. Тук е заминай. Тук е маркирано. Опа, нещо камерата, оп. Че да не спрете резко. Я гаснем. А, е, Цеко, гледам в Фейсбук приятелите. Имам и общ приятел. Кой е това? Живомир и Жаклин. Може, не знам. Не може да се сетя, трябва да видя кой е. Живомир ми е колега, ама и той не се сеща. Викам да не би на гаджето ти някой. Те са с общ Фейсбук. Трябва да видя кой е. Дистанция, че тук ще стане матахари. Подяволите. Не можах да завим. Тук някъде трябва да се стеснява вече. А, не бе, не старай вече. Е, къде е? Тук е. Идвам. Нещо такова се получава. Май на мен ми се представи, че бях малко. Почна ми затварят очите, почна кривим. И се не заспали, песни пускат. И аз не знам почти нищо и...
Гледам да нацелим мандинерите само. Като гледаш как изоставам, дали... Бутнах един колец. Опа! Много неравности отстрани. И препятствия. Разве сега няма? Може се чува. И още малко ще ми 50 км. Бали. Оп, почва. Ето са ги служили, не да ги бутиш. Е, само едно. После ще стана 2, 3, 5, така. Мара, ако бех слезена тук направо на место. Нещо пъто почна ми се мъглява. Миш. Не знам. Не знам. Е, не стани, сме тук. О, в това време има ли какво да се прави навън, като го е? Но град. Жеп е прелес. Още не мога да видя. Виждам табелите. Червено се да, червено. Да. Стоп, стоп, спираме. Нещо угасни и тръгна назад. А, де. При мен още си седат. Опа. Тук на зигзаг между дърветата нема са. А, 80 км ще. Време за туп. Мале, я по това време вече съм бил отнесъл около специалния дни. О, да. Даже още от 10:30. А, чак толкова не. След 12 часа, ама най-късно 12 нещо. Ммм.
Е, от работа на масата на Винче, на това му го и ай. Кой пише са, бе? Кой пише в един часа? Не, некои ме... Това пише пак. Уп! Чай, че натиснах едно друго копче. Се загледах. Опа, угас. Сигурно не спът ли, бе? Лево. Напреко не моля, тук е така. Между дърве. Моля, да не моля. Няма да стана. Не му чай. Аре, а, закачи се. Сериозно ли? Оп, падна. Давай да, айде да, айде да, айде да. Ело, мантинелата се закачи. Ай, малко ми зима. От 30 юли 7 на 59 вече. А камиона 59 а ремаркето 29 а. Направо сме тук. Направо, направо. Не, се позовете. Мали тук тез. Шестнадесет километра. И да. Нещо. На стеснението. Аз карам на икономичен режим. Кой караше така на икономичен режим, бе? Къци, къци! А, верно, нещо. Ужас. Ивеко беше, не беше Рано, беше Ивеко. Първо си Ивеко, после скани. И се си не мога. Съм го виждал, ма в сингъл. И се си не мога. Се напита с колко караме. Ала-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А, аз тук нямам гараж. Ой, чай, че се загледах. Аз се загледах напред и... Има народ, бе. Да, двама е тук. Здрасти. И един. Направо, като ги погледаш и малкото ми век, като същата работа. Токовете нещо не са винаги по товарата нещо тогава. Е, как разумно? Къде го такова? 6% от къде, бе? Ай, сиктир. А, няма да играете. 6%, аз въобще не съм закачил никъде нищо и бахте шак.
Я нещо го засуках къде трябва. Лихво право. Не там, е. Тук е. Я почнах да го паркирам там, къде трябва. Че си го снимам? А, нещо си изложи. Ай, го паркирам къде си знам я.